Деца на планетата Земя, деца на боговете. Има ли човекът прародина? Вие не сте изродени, деца мои. Бъдете работливи и мързеливи, жестоко човечни и щедро алчни. Приличайте на всички свои брати по съдба. Приличайте на животните и на боговете. Гьоте. От хилядолетия човекът се стреми да открие къде се намира градината Едем, т.е. рая, в която е бил създаден и от която е прокуден. До момента прародината на човека не е локализирана. Когато преди години започнах да се ровя из литературата по този въпрос, изобщо не подозирах колко много се различават една от друга различните теории. Всеки учен излагаше своето собствено и същевременно обосновано и убедително схващане за местоположението на рая. Къде се е намирала градината Едем? Ето някои от основните теории, но не се съмнявайте, че веднага мога да ги допълня с още поне 80. Между Тигър и Ефрат, край индийската река Ганг, край река Нил, край Каспийско море, на левия бряг на Араксес, Армения, край Шателарб, край пруските брегове на Северно море, при горното течение на река Дунав, в Цейлон, на остров Куба, край река Йордан в Палестина, край днешния Йерусалим, край днешния Дамаск, в страната Дилмун, днешен Бахрейн, на остров Крит, в планината Готхард, Швейцария, в Кашмир, Индия, на потъналия остров Атлантида, в щата Мериленд, САЩ, в Тихуанако, Боливия, в високопланинската част на Мексико, на различни острови из южните морета, в страната Утопия, на далечна планета, на космически кораб на извънземни същества или цялата Земя представлява рая. Няколко реда, които смутиха света. Няколко реда от първата книга Моисеева «Битие» накараха стотици учени да се втурнат в търсене на градината Едем. Предизвикаха ожесточени дебати в научните среди, доведоха до истински потоп от литература по този въпрос. Ето въпросните редове в глава 2.8.15. И насъди Господ Бог рай в Едем на изток, и там настани човека, когото създаде. И направи Господ Бог да израстат от земята всякакви дървеса, хубави на глед и добри за ядене, и дървото на живота посред рая, и дървото за познаване добро и зло. От Едем изтичаше река, за да напоява рая, и подир се разклоняваше на четири реки. Името на едната е Фисон, тя обикаля цялата земя Хавилска, там, дето има злато. Златото на тая земя е добро. Там има бдулах и камък оникс. Името на втората река е Гихон или Геон. Тя обикаля цялата земя Куш. Името на третата река е Хедекел, Тигър. Тя тече пред Асирия. Четвъртата река е Ефрат. След това Господ Бог взе човека, когато създаде, и го посели в Едемската градина, за да я обработва и да я пази. В този текст се говори за реките Тигър и Ефрат. Това директно назоваване ни кара да мислим, че географското разположение на рая е известно. Но в действителност не е така. Нека си припомним, че писмеността, на която е създаден Старият Завет, се състои само от съгласни звукове. Това означава, че в текста не е изписано Тигър и Ефрат, а Тъгъра и Фърата. А при добавянето на различни гласни се получават какви ли не комбинации. Учените, занимаващи се с изследването на Библията, са приели, че става въпрос за реките Тигър и Ефрат, защото в Битие се казва, че Господ Бог е насадил рай в Едем на изток. А както е известно, тези две големи реки се намират на изток. Но на изток от какво?
Земята е кръгла и на изток означава различни неща, в зависимост от това, в коя точка се намира човек. В Битие е написано, че в Едем тече река, която подир се разклоняваше на четири реки. Нека отново да приемем написаното в Библията буквално. Тогава можем да зачеркнем реките Тигър и Ефрат като възможни ориентири за географското разположение на рая. Те нямат обща част, защото изворите им са различни. Тигър извира в източната част на Тавър, а Ефрат се образува от сливането на двете реки Карасу и Муратсу в Анадола, Турция. По тази причина идентифицирането на рая с земите между Тигър и Ефрат си е чисто фантазиране. Трите важни събития. В Библията са описани три важни събития, станали в Едем: създаването на човека, грехопадението и прогонването му от рая. Библейският вариант на тези три събития поражда много въпроси, тъй като е пълен с противоречия и неясноти, които се откриват след по-задълбочено проучване на текстовете. Преди всичко на лице е Яхова, мъдрият и всемогъщ Създател. За него не се обяснява откъде идва, нито къде живее. В Битие се казва само: и чуха гласа на Господа Бога, когато ходеше низ рая по дневна хладина. Градината Едем е била собственост на Яхова, защото той сам засадил там всякакви дървеса, хубави на глед и добри за ядене. Освен това, в градината растели и две по-специални дървета. Дървото на живота посред рая и дървото за познаване добро и зло. Адам живеел в Едемската градина и трябвало да я обработва и да я пази. Много съм любопитен от какво и от кого е трябвало да пази градината. По това време, освен него, на земята не е имало жива душа, нали Ева е създадена по-късно. Някои теолози твърдят, че той трябвало да пази градината от змията. Но това е най-малкото странно. Значи още тогава хитрата змия се е добрала до дървото на познанието. Точно за това дърво Бог предупредил Адам. Позволявало му се да яде плодове от всички останали дървета, с изключение на него. А от дървото за познаване добро и зло да не ядеш от него, защото в който ден вкусиш от него, без друго ще умреш. Но змията била на съвсем друго мнение по въпроса. Тогава змията рече на жената: не, няма да умрете, но Бог знае, че в деня, в който вкусите от тях, ще ви се отворят очите и ще бъдете като богове, знаещи добро и зло. В крайна сметка се случило това, което трябвало да се случи, известното на всички захапване на сочната ябълка. И какво станало после? Нищо. Адам и Ева останали живи. Змията се оказала права. Господ Бог лично потвърждава думите й. И рече Господ Бог: ето, Адам стана като един от нас да познава добро и зло. После се стигнало до ужасното грехопадение. След като хапнали от ябълката, Адам и Ева забелязали, че са голи, но не за дълго. И направи Господ Бог на Адама и жена му кожени дрехи, с които ги облече. Голи за миг. Нима само за това първата семейна двойка е трябвало да заплати с живота си. Така както са написани нещата в Битие, те просто са недостойни за един всезнаещ Бог. Господ създал за 6 дни небето, земята, водата, почвата, тревите, дърветата, реките, рибите, животните, а също и сътвори Бог човека по свой образ, по Божий образ го сътвори. Мъж и жена ги сътвори. Битие. След това огледал създаденото и видя Бог всичко, що създаде, и ето, беше твърде добро. Малко по-късно обаче нещата се променят. И разкая се Господ, задето беше създал човека на земята, и се огорчи в сърцето си. Е, как е било в крайна сметка? Добро ли е било творението или е представлявало истински провал?
Трябва да предположим, че като всезнащ Бог е знаел много добре какъв ще е резултатът от неговият експеримент. Известно му е било, че Адам и Ева ще хапнат от забранения плод. Следователно, грехопадението е било предвидено в програмата. Защо тогава Господ е бил така разочарован, че изгонил едва-едва облечените Адам и Ева от Едемската градина, след като се е случило точно това, което е било запланувано? За мен е непонятно. Бог проклял змията, заплашил ги, че в бъдеще ще трябва да се трудят с пот на челото и че раждането на децата им ще е свързано с ужасни болки. За срам на мъжката половина от човечеството трябва да призная, че при грехопадението Адам е играл доста незначителна роля. Господ го приспал, за да извади едно от ребрата му и да създаде жената. Тя била плът от плътта му и той като добър съпруг се постарал да й измисли име. За жалост, Господ не обърнал внимание на този факт и продължил да я нарича просто жена. При обличането на дрехите си от кожа, Адам изведнъж се обръща към нея с името Ева. Тази Ева се поддала на изкусителните съблазни на змията и откъснала забранения плод. А Адам? Той стои там, мълчалив и излишен. Дори не се опитва да се противопостави на грехопадението. Адам яде от ябълката просто защото и Ева яде. И въпреки това се твърди, че жените се прелъстяват по-лесно, отколкото мъжете. Такъв е коментарът на известния теолог Хуго Гресман, направен преди 80 години. Занимавам се с библейската история за създаването на човека, защото не мога да допусна, че всесилният Бог може да направи такава досадна грешка. Зная, че звучи странно. Все пак смятам, че Господ не може да допуска такава фатална небрежност. Един Бог, който само ходеше низ рая по дневна хладина, един Бог, който не знае къде из градината се е скрил Адам, и извика Господ Бог на Адама и му рече: Адаме, къде си? Битие. Един Бог, който просто ей така експериментира. Доста неща обяснява фактът, че Битие е компилация от няколко по-стари произведения, обогатени с фантазиите и заблудите на хората. По света има толкова легенди за създаването на човека, колкото са и народите. Мъдрият Диодор Сицилийски. Гръцкият историк Диодор Сицилийски, живял през първи век преди новата ера, е имал направо модерни представи по този въпрос. Той е автор на 40-томната историческа библиотека, при създаването на която, според собствените му изявления, ползвал по-стари източници. Диодор смятал, че хората са съществували първоначално в неорганизирано полуживотинско състояние и че единственото им занимание е било търсенето на храна. Събирали са се на по-големи групи, само ако са били нападнати от диви зверове. Езикът им се състоял от смесица от различни звуци. Постепенно хората се научили да разпознават лицата на съседите си и да употребяват за отделните предмети определени звуци. И тъй като тази еволюция се извършвала на различни места по земното кълбо, възникнали и различни езици. В крайна сметка всяка орда започнала да се нарича с определено име. Според Диодор, по времето на първобитните хора са се появили и боговете, като всеки народ е имал различни богове. Така, например, боговете Изида и Озирис научили хората от древния Египет да не се ядат помежду си. Показали им как да отглеждат пшеница и грах, обучили ги да строят, изнамерили виното и дали имена на много неща, за които досега липсвало название. Кога е станало всичко това? Ето какво казва Диодор. Говори се, че от времето на Озирис и Изида до царуването на Александър, който основа наречения с неговото име град, са изминали повече от 10 000 години. Звучи невероятно, но Диодор не греши, защото по-нататък разказва и за Херакъл, синът на Зет и Алкмена, който помогнал на олимпийските богове в борбата им с титаните.
Теодор ни уверява, че гърците се заблуждават по въпроса за времето, когато се е родил Херакъл. Само едно поколение преди Троянската война. Историкът твърди, че той се е родил по времето, когато е бил създаден човекът. В Египет смятат, че от тогава са изминали повече от 10 000 години, а от Троянската война са изминали едва 1200 години. Следователно, египтяните също са били привърженици на теорията, че човекът е резултат от еволюция на Земята, а културата си, в най-общия смисъл на тази дума, е получил от боговете. По същество това схващане е аналогично с написаното в Битие. Адам е бил оформен от глина и е станал разумно същество, след като Господ му вдъхнал живот. Ясно е подчертано, че първоначално всички продукти на съзиданието – треви, дървета, риби, птици и така нататък – не са имали названия. И даде човекът имена на всички добитъци и небесни птици и на всички полски зверове. Битие, 2 глава. Тоест, Господ има заслугата за това, че Адам е проговорил. Може да ми се възрази, че в египетското предание се говори за двама богове – Изида и Озирис, а в Битие само за един. Но в еврейския оригинал на Битие е написано Елохим, а това е дума без единствено число, само с множествено число. Защо тогава във всички варианти на Библията се говори за Бог, а не за богове? Защо Авраам и Моисей са проповядвали монотеизма, т.е. вярата в един Бог? Теолозите винаги са имали главоболие с този проблем, но той си съществува. В вавилонския епос за Гилгамеш, създаден на базата на още по-древни шумерски източници, се разказва мита за превръщането на човека в съзнателно същество. Гилгамеш, цар на южно-вавилонския град Урук, бил създаден от боговете Шамаш и Адат. Така великите богове създали Гилгамеш, той бил 11 лакти висок, 2/3 от него били божествени, а 1/3 – човешка. Другарят на Гилгамеш, Енкидо, живеел сред животните и самият той приличал на животно. Целият космат не общува с хора, заедно с газелите пасе трева и ходи с дивите зверове на водопой. Този превратен момент на отделянето на човека от животното и появата на човешката реч по божествено вдъхновение се среща във всички митове за създаването. Още преди 10 години се занимавах с тази тематика. Петър Краса и Виктор Фаркаш разглеждат подобни въпроси в книгата си «Хайде да произвеждаме хора». Има много публикации на тази тема от френски и американски автори. Само в университетите нищо не се е променило. Съгласно добрата традиция, някой доцент започва спор с друг, като и двамата са привърженици на остарели и мухлясали теории. Нещо повече от научна фантастика. Нека се опитаме да свържем митовете за създаването на човека с съвременните модерни теории. Преди хилядолетия, дали са били 10, 30 или дори 100, на планетата Земя кацнал космически кораб с извънземни същества. Екипажът имал за задача да разпространи разума сред подходящи форми на живот на нашата планета, които след това да мутират. Разпространението на разума във Вселената е жизнена необходимост за всяка цивилизация, достигнала етапа на овладяване на космоса. Едва при наличието на прогресивно увеличаваща се по количество и качество интелигентност, по метода на снежната топка, тя може да се разпространява навред. Само след достигането на определено равнище на разумност в вселенски мащаби е възможна комуникацията между отделните обекти в космоса. Но защо извънземните просто не са се заселили на Земята? Защото формата на живот, която вече съществувала на планетата, е най-добре приспособена към условията на тази планета. Тялото ѝ е с най-подходящите за дадената сила на гравитация, ръст и форма, притежава имунитет срещу наличните бактерии и е приспособено да диша атмосфера,
с определен физико-химичен състав. Когато на Земята кацнал екипажът на пришълците, на планетата вече съществували милиони различни форми на живот. Сред тях и нашите далечни роднини – орангутани, горили, шимпанзета и други видове маймуни, казано на прост език. Извънземните намерили екземпляр от онзи вид, за който решили, че е най-подходящ за техните цели. Взели яйцеклетки от него и променили тяхната ДНК структура. Може би е била достатъчна подмяната само на един ген. Това днес успешно се прави в лабораториите. Променената по този начин яйцеклетка вероятно е била поставена в подходящ разтвор за отглеждането инвитро на зародиш или е била имплантирана на женски екземпляр от същия вид. Този метод от години се използва при кравите и прасетата. След изтичането на бременността се родило поколение с всички желани качества, благодарение на променената структура на ДНК. То притежавало същия строеж на тялото, същия череп, същия имунитет, а освен това и допълнителни качества, които останалите представители на вида нямали. Любознателност, говор, мозък, който да съхранява наученото, културни наклонности, музикалност, приятелски чувства и религия, свързана с култа към мъртвите. Тези разсъждения не опровергават теорията на Чарлз Дарвин за възникването на човека, а само я допълват. Липсващото звено в историята на човечеството е планираната изкуствена мутация при един от древните ни прадеди. От съвременна гледна точка е било целесъобразно този първи човек да бъде изолиран от останалия свят, да бъде обграден от една едемска градина, в която да няма отровни скорпиони и змии. После се появила нуждата и от жена. Без жени за къде сме? Първите хора не можели да говорят, издавали само нечленоразделни звуци. Извънземните научили Адам и Ева, нека ги наричаме с тези имена, да говорят. Естествено, първите хора владеели езика на боговете. Това е казано и в Битие. Глава 11, когато става дума за построяването на кулата в Вавилон. По цялата земя имаше един език и един говор. Настъпил денят, в който извънземните трябвало да се отправят към нови планети, за да създадат и там разумните същества. Вероятно, сбогуването е протекло така. Деца мои, казва командирът на първата съпружеска двойка, ние ви дадохме интелект. Без нашата намеса вие щяхте да си останете животни. Адам и Ева коленичили пред пришълците и им се поклонили като на богове. Но командирът започнал да ги поучава. Ние не сме богове. Ние сме от плът и кръв като вас. Никога не правете изображения на Бог, защото Бог е нещо необхватно и необяснимо. Продължението на този разговор можем да прочетем в Битие глава 1:28. И благослови ги Бог, като им рече: плодете се и множете се, пълнете земята и обладайте я, и господарствайте над морските риби и над зверовете, над небесните птици и над всякакъв добитък, над цялата земя и над всякакви животни, които пълзят по земята. Съвсем ясни указания. Това е само малък отказ от книгата «Ние всички сме деца на боговете» на Ерих фон Деникен. Ако искате да открием нова рубрика с четива от този автор, дайте знак. Хубав ден!